Здравейте! Искам да ви покажа един прекрасен тристаен апартамент в невероятния комплекс Плиска. Ето, това е огромния хол. И просто невероятната гледка към вътрешния двор със страхотния балкон. Вижте само какъв двор. А сме точно на метростанция Геме Димитров, обаче вътрешна уличка. Няма шум, тихо, спокойно, няма прах. Колко такива предложения познавате в София в момента? Съмнявам се, че са много. И ето да видите и баните. Огромно антре, между другото, с място за огромен вграден гардероб. Баня с тоалет на номер 1. Баня с тоалет на номер 2. Детската спалня с място за голям вграден гардероб. И мастър бедрума, голямата спалня, пак място за гардероб и отделен допълнителен балкон. Просто наистина прекрасен тристаен апартамент, необзаведен, както виждате. Страхотна оферта, а в комплекс Плиска не остават много неща за дълго време свободни. Така че възползвайте се.